haben wir nicht die massive Störung des ganzen Spiels. Ich habe vorher gesehen, der kann ohne Probleme simultan übersetzen. Egal wann er kommt, egal was sonst ist, geht er sofort links in die Lobby rein. Und dort wird mit dem Dr. Arndt gesprochen. Hallo, das ist Laura. Ein sehr tüchtiger Manager. Wenn Sie nicht vorgehen, sind wir klar, hat mich schwierig, ja, alles ist gut, leider. Er hat auch. Hier ist der Notar, hier auf dem hier. Hallo, Willi. Dr. Arndt, und da hier von der Adenauer. Dr. Arndt, von Dazier Konrad Adenauer. Hallo, Dobre Doschli. Dobre Doschli. Er ist Dr. Arndt. Das ist der Hallo. Dobre Doschli, Silvia. Hallo, Frau. Olga ist mit Sophia unterwegs, genau. Herr Dr. Arndt, Konrad Adenauer. Kriminal. Dobre Doschli. Ruben. Dobre Doschli. България и първата от поредицата лекции
на тема «Бъдещето на България», организирана съвместно с фондация Конрад Аденауер. В рамките на този проект високо поставени личности и професионалисти в различни области ще имат възможност да представят своята визия за бъдещето на България и ще са в центъра на дискусия на тази тема. Ние благодарим сърдечно на господин Бойко Борисов, че прие да бъде наш пръв лектор. С това той ни оказва много голяма подкрепа и ние сме му искрено благодарни. Инициатор на Работилница за бъдеще България е господин Франц Йозеф Гренцебах. Значение на символ. Всяка иновация. Той предостави на нашия екип възможност да работим тук във Вила Марциана, село Фадина. Всяка модерна и нова инициатива в извънградско населено място за нас е символ, прозорец към бъдещето. Според нас, екипът на Работилница за бъдеще България, българското село е най-голямото богатство на страната ни. От гледна точка на естествените ресурси, които предлагат и на отличните предпоставки за развиване на иновации в контекста на глобалното устойчиво развитие. Какво ще се занимаваме по-конкретно в Работилница за бъдеще България? Чрез креативни проекти и дискусии от този тип, ние ще подкрепим конструктивния диалог за бъдещето на България и ще се постараем да допринесем за това, да преодолеем предразсъдъците, които в мисленето на обществото ни, които според нас са най-голямата пречка за неговото развитие. Може би тук е моментът да кажа, че за много от нас, младите хора, настоя актуалните политически дискусии, повечето от тях, не всички, но повечето от тях, често са едно голямо разочарование. Ние се пожелаваме за днешната среща голямо разочарование, защото често имаме усещането, че в тях основната тема не е нашето бъдеще и това на следващите поколения. Затова се пожелаваме за днешната дискусия. Пожелаваме си днешната дискусия да не е подчинена на частни и партийни интереси и всички изказвания, макар и критични, да бъдат конструктивни и добронамерени, за да дадат възможност за градивен отговор. Ще представя накратко Работилница за бъдеще България на немски език за нашите немски говорящи гости. Sehr geehrte Damen und Herren, sehr geehrter Ministerpräsident, Landesamt, sehr geehrte Bürgermeister von Devnya und Padina, herzlich willkommen zur heutigen Veranstaltung. Die Wirtschaft und Kultur, die Gelegenheit haben, ihre Vision über Bulgarien, über die Zukunft Bulgariens mitzuteilen. Dieser Präsident hat unsere Einladung eingenommen, unser erster Lektor zu sein. Und dafür sind wir organisiert von Herrn Franz-Josef Grenzebach, der ist auch der Gastgeber. Und für uns sind die ländlichen Regionen Bulgariens das größte Reichtum des Landes, positiv für gute Initiativen im Kontext der globalen nachhaltigen Entwicklung. Und kreative Ideen werden wir für den konstruktiven Dialog zu der Zukunft Bulgariens. И се радвам, че в този прекрасен предил бях събота колегите време да дойдат тук в Мадина. Als der Grenzebach mich vor einigen Wochen in Sofia besuchte und die Zukunftswerkstatt Bulgariens vorstellte. Когато преди една седмица господин Grenzebach ме посети в София и ни разказа за своята идея, da war ich ganz angetan von dieser Idee, die Ihnen ja Frau Ivanova gerade vorgestellt hat. Тогава бях много възхитен от нея, тази идея, като току-що госпожа Иванова ги представи. Und so ist es gekommen, dass wir heute an diesem Tag diese Reihe hier mit Ihnen zusammen eröffnen möchten. И ето, че днес тук заедно с вас имаме възможността да открием тази поредица от мероприятия. Und Herr Grenzebach und ich sind uns einig, auch bei dem tollen Zuspruch, den diese Reihe gefunden hat, dass wir sie fortsetzen werden. И това вашите приветствия, които сме коректни свидетели в момента, са свидетелство за нас, господин Гренцебах, че ние успешно ще можем да проведем тази поредица.
Wir möchten also Persönlichkeiten aus Politik, Wirtschaft und Gesellschaft einladen, ihre Vision von einer guten Zukunft mit Ihnen, meine Damen und Herren, zu diskutieren. Наше цел е да поканим тук представители от промишлеността, културата, политиката и заедно с тях да дискутираме относно бъдещето на България. България hat in den letzten 20 Jahren nach meiner Auffassung sehr viel erreicht. Според мен през последните 20 години България постигнала много. Aber jeder weiß auch, dass es noch viel zu tun gibt. Но всички ние знаем, че има още много работа. Und deshalb braucht Bulgarien Visionen für seine Zukunft. За България са нужни визии за нейното бъдеще. Die Verantwortlichen müssen wissen, wohin die Entwicklung des Staates und der Gesellschaft gehen soll. Und diese Visionen, diese Entscheidungen, die beruhen auf Wertentscheidungen. Sie beruhen auf der Frage, was wollen wir und was wollen wir nicht. Sie beruhen auf einer klaren Lageanalyse, was ist gut, was gilt es zu verbessern. Die Konrad-Adenauer-Stiftung fördert die Entwicklung des Rechtsstaates und der Demokratie in Bulgarien. Ihnen wünsche ich einen interessanten und spannenden Mittag, eine interessante und spannende Diskussion. Und freue mich auf die Worte des Ministerpräsidenten.